Здравейте! Днес ще си приготвим зеленчуково руло. Това са необходимите продукти. Рецептата е бърза, лесна и отново доста вкусна. Започваме като настъргваме в една купа тиквичката, моркова и картофа. При мен са по няколко, защото са дребнички. Ако имате едър хубав картоф, огромен морков и нормална тиквичка, по една бройка са ви напълно достатъчни за рецептата. Слагам всичко в една купа, добавям кашкавала, който е една шепа настърган, какъвто имате, 3 яйца, 2 супени лъжици крема сирене, от една опаковка 300 грама, слагам 2 лъжици в сместа, разбърквам хубаво, а останалото ще го ползвам, за да намажа вече изпечения блат, който ще навия на руло. Ето така заравнявам сместа върху хартия за печене в най-голямата тава, която си е отвърната. Слагам малко настърган кашкавал допълнително отгоре, за да ми се запече. Този е твърд тип пармезан. Имайте предвид, че той се запича и става жилав и после трудно ще го нарежете това руло, както и аз в случая, когато е още топло. Затова препоръчвам да ползвате някой друг по-стандартен, обикновен кашкавал. Тук в кремата сирене направо слагам чесън, копър и много наситно кисели краставички, които нарязвам. Така изглежда вече изпеченият блат от зеленчуци, кашкавал, яйца и всичко, което видяхте. Слагаме на хартия за печене отгоре, за да ми е по-лесно да го обърна. Обръщам го и отлепвам хартията по този начин. Става много лесно, когато блата ви е изпечен. Ако не ви се отлепва, значи трябва да го печете още. Обикновено това става за около 35 до 40 минути, е напълно готов. Като видите такъв загар, не го и препичайте пък, защото пак казвам, докато е топло трудно се реже. Ето така намазвам сместа, която съм си направила. Вие може да си сложите каквото поискате вътре. Шунки, зелени салати, каквото си прецените. Просто на мен така ми е вкусно. А в същото време, когато се охлади, става още по-хубав. Чудесно е за гости, за разядка, за предястие, както искате, така да го сервирате. Така изглежда хубаво стегнато руло. Пак казвам, трудно се реже докато е топло. Ако го фолирате и го приберете в хладилника, после ще го режете с лекота. Това е страхотна опция. Много вкусна, леко сладне от моркова. Бон апети!